И ако искаш се размести някъде. Я мръднете напред. Айде напред. Напред. Аз мога да съм така по принцип. Ама Крисо, ще ми качваме музика на това. Айде. Ще ми качваме Да. музика на клипчето. Абе, ние да го видим. Уедихме, ще се направим по-слави. Без петички. Без Така. Не. Не. Колко Трябва по един път да се прави, за да може да се обърка повече. Аз го забравих то толкова дълго, че... Дай изгре. Я гледай. И сега как беше? Дай майка ти го направи. Кой почна тези отражения? Не може Не може да бъде веднъж готово. помолиш. И Филип да дойде да ни покаже оригинал. Да. Айде ти за Крисо. Не, Томера. Пали? Дай ключ. Я тук видя и това